И здравейте, пикселчета. Днеска така просто ще играем за разнообразие Survival на Minecraft. Ние сме доста развити тук, обаче нашия приятел Лавичан замина да види един спавнер. Тук къщата се намира тук, играем в... Как се казваш сервер? Не си спомням. S1. Не сме много развити. Всъщност като погледнем ето тук в моя. Ето за самия си сървър сме нубове. Ето той ми иска тъпа лафишчан, да го погледнем. Така. Чакай. Сори. Остави. Ще дойдеш ли на копия? Ето, гледайте го хубаво. Това е... Да, това той е. Лав лаунча. Удари бе. Да, чакай, че сега ще наби един демидж. Аз просто ударих ли? Да, обаче Радо да си покажа ли скина? Кой? Скина? Не. Все едно ще го покажа. Това ми е скина обаче. Просто то другия е много по-хубав. И мисля него да използвам този. Ето ти е кирка. Да копа не е ските. Може, обаче не пишете този скин, защото не е хубав. Ако ви харесва. Аз просто ще бъда с моя си обикновен. Само трябва да чакам 3 секунди. Да съм не копам, искаш ли? Копай ти, аз не знам какво да правя. Аз ще изляза навънка. Я извика ли приятел си да копам? Да. Чакай. Извинете, но из Гого е новак в Minecraft. Да, аз съм. Сега. Може пак да напиши. Добре, ето аз му написах. Искам да си... Този скин не е хубав. И да не е това истинския ми скин. Все пак ще бъда с него и смятайте това за ютубърския ми. Така. То си има кирка. Аз мисля, че си е... Хе, какъв дъжд, чак ми лагна. XP? Бах ти тощо. Чакай да дойда при вас. Ние тук са скупани. Не ми краде XP, бе. Какъв ти дъжда. Краде XP. Браво на него. Той как се казва в истински живот, нещо ли? Не. А ти току-що издаде двете ни имена. Да. Все едно, да са надолу горе четвъртия клип. Този е. А то след Google винаги някакъв такъв оставен биче. Да го видим, не то. Кой? След аз пък обърках е този такъв. Ала ти да майра нагоре. Лафлешчан, не можеш да му Ето прощаш. тук е отвред си поликара. И почне да копаме. Добре. Остана не видим. Не изчезна. Да не видим. Ако беше станал невидим, броните щяха да му се виждат. Накъде? Сигурно на спавна. Или пък се сет... Не. Ойде лесно. Айде, ще правим енвил. Още нямам ни. Спокойно. Аз още не мога да повярвам. Нали знаеш какво стана? Да. 17 Iron си да спам.
Да, сам фраси. Ето не е много да е. Пак ще прави. Как се ги спава? Ами ще ти трябва още малко айран да намериш и вече имаме. Да. Аз искам да си кръста меча, ама аз нямам никакъв левел. Не си сложа 2 стака колбички, ще съм. Не, иде 2 стака. Един стак. Аз смисъл, няма смисъл. Нека да изчисти. Ще изхъба един стак и за тебе другия стак. Ама моя стак не го биш. Си някой ще умре, ще ти... Колко ми трябва толкова се служи. Да, не, колко се трябва. О, вече събрахме 100%. Да, вече събрахме 100%. Да. Много си маем. Нали ще стигне? Да, ще стигне то. Само още едно айран. О, той ми даде и още половин стак. Какво половинка? Николи. И дървета. О, добре бе, лампи не ми трябват. Това. Не баш. Горе. Той е в къщата. Ама, не горе, това са едно. Не горе, това е без друг. Чай да се напръскам докато. Не! Изпярам! Изпекох го. Ти изпечи още. Като се приготвя едно, не го взимай, ами кажи. Значи вие кое става, let's go? Но неща не даде тук. Не, let's go, бе. Да, бъркам се. И че си! Изпечи едно айран. Пешката се не. Така вече имаме айран. Те били бутилката от тези... Не! Аз забрах как се правиш. Аз спомням. Бе, ще ти дам. О. Забрах как се прави. Добре, ела да ти ги дам. Горе-долу съм сигурен. Петера съм. Волка, не го взех пешка. Да. Хайде. Не трябва да се сложи нещо. О, да, точно така е. Дай честа на мен да служа Енвила. Може ли? Само ние да им го фана. Ето като се протене. Не го взех. Уау! Той не е фене. Чакай. Дай Енвила. Трябва да сложим детето. Не върху пешката. Не, трябва да наменим съвсем много място. Трябва да разширим място. Аз ще я правя. Ето той ще го сложи. Сложи го, бе. Аре, бе. Ари, бе! Дай го. Гледай го. Дай го. Сложи го, бе. Айде го надвинем, човек. Айде да му го убий, да му вземе. Махни се, бе. Айде, само да има да му вземе, ако не го да вземе, само да го убием, това ще да не е. Я цъкни да видим Енвила. Ево е тук, не. Глупак. Дай ми го. Ех, кака. Ще дойде, да. Взели го? Мръдни. Мръдни, бе. Махай се. Нищо не съм, че не трябва. Махай се, бе. Аз ще чувам. Оля? Чакай. Стига, бе. Ла. Къде ми е обаче мечът PvP-то? Към ме чуя. Аз взема. Ето ми го хубавия. Мази са. Мази са малко там. Аз ще го ползвам.
Ще си го